Коледните филми. Традиция за много семейства. Дори да си гледал някой, съм сигурен, че все нещо си пропуснал. Ако се чудиш какво да си пуснеш тази зима, днес ще представя топ 10 най-добри коледни филми за всички времена. Номер 10. Кошмарът преди Коледа. Първоначално се представя скромно, когато е пуснат през октомври 1993 година, но в последствие придобива все по-голям успех и освен че влиза в категорията топ 10 коледни филми, също така е смятан и за един от най-великите анимационни филми на всички времена. Wow. Стилът стоп моушен и тъмната тематика правят това попълнение нетипично, а факта, че отгоре на всичко е мюзикъл, го прави още по-запомнящо се. Обединява два обичани от мнозина празници – Хелоуин и естествено Коледа. Главното действие разказва за тиквения крал, който живее в град Хелоуин, населен с различни създания. Той се отекчава от едно и също годишно ежедневие и иска да опита нещо ново. Един ден се натъква на коледния град и бързо се влюбва в новия свят. Иска да въведе видяното и в своя град. Дори смята да подобри Коледа, като отвлича самия дядо Коледа. Дали успява да подобри Коледа и да изкарат весело празника, ще оставя на вас да разберете сами, като го гледате. Номер 9. Лошият дядо Коледа. Още едно нетипично попълнение за всички тези, на които им е омръзнала типичната коледна атмосфера, изпълнена с позитивни емоции, настроение. Лошия дядо Коледа е черна комедия, което значи с черен хумор. И нотки на криминалност. Въпреки че е коледен, филмът може да се каже, че не е много подходящ за деца заради малко по-различните си мотиви. Вместо добрият стар белобратко имаме един псевдо дядо Коледа, сериозен обирджия, алкохолик, който и 5 пари не дава за желанията на децата. Единствената му мисия е всяка година да оберат търговския център със своя партньор, който е преобразен в ролята на малкия елф на дядо Коледа. Въпреки че отдалече си личи негови непокизъм и дори непоносимостта му към деца, едно хлапе вярва, че той е истинският дядо Коледа. Кани го у дома си, където живее само със своята баба. Лошият дядо Коледа бързо се ориентира към сейфа с пари на баща му. Взима каквото види и дори краде неговото БМВ. Какво става по-нататък няма да разкривам за всеки си интерес към малко по-различното коледно настроение. Номер 8. Наистина любов. Следващия филм в списъка отново от 2003 година и отново е комедия, но романтична комедия. Базиран предимно в Лондон, филмовия сюжет представя 10 истории с различни личности, много от които се оказват взаимно свързани. За аналог мога да представя българския филм Love.net от 2011 година, където персонажите също се оказват свързани с разгръщането на сюжета. Наистина любов започва 5 седмици преди Коледа и се развива в седмично обратно броене до празника, по време на което виждаме историите на различните герои. Цялото нещо завършва с епилог, който се развива месец след главните действия. Героите се срещат на летище Хитроу и има различни интеракции между тях. Филмът завършва с кадри на реални хора от същото летище, които приветстват семействата си, цялата картина образува едно голямо сърце. Ако и вие като мен харесвате филми, в които има различни сюжетни линии, които в последствие по сложен начин се оказват взаимно свързани, това е филмът за вас. А и сегашния сезон е именно подходящото време да го гледате. Номер 7. Коледна история. Широко смятан за ваканционна класика в САЩ и Канада, за тях това е като традиция да бъде излъчван в коледния маратон всяка година. Помните ли, когато сте били деца и много сте искали нещо за Коледа? Това е точно такава история. Малкият Ралфи има мечтан подарък. Въздушна пушка Red Ryder. Нещо като върховния подарък за времето си. Историята е разказана от възрастния Ралф, който споделя със зрителя спомените си докато е на 9 през далечната 1940 година. Тогава желанието на Ралф е отхвърлено от майка му, учителката му и един недоволен дядо Коледа в универсалния магазин. Всички те му казват едно и също: ще си извадиш окото. Докато се развива главната история, имаме интересни малки странични сюжетни линии с останалите герои, като това тук. На коледната сутрин Ралфи получава подаръци, на които много се радва, но е разочарован да не намери пушката сред тях. Баща му го насочва към една кутия в ъгъла, казвайки, че вероятно е поставена там от дядо Коледа. Това е най-пълноценният момент във филма. Представете си, когато получихте вашия най-мечтан подарък. Искрено пожелавам тази година всеки да се почувства така, както малкия Ралфи, получавайки най-желания си подарък. Единствено внимавайте какво си пожелавате, защото изстрелът от пушката наистина рикошира в окото. Това е филм, който определено ще ви върне и назад във времето. Номер 6. Полярен експрес. Спомняте ли си момента, в който разбрахте откъде идват подаръците за Коледа? Главният герой, познат само като малкото момче, разбира кой всъщност е дядо Коледа. Това внася у него една несигурност, съмнение. Историята за момчето, което губи своята вяра в добрия старец. Докато през нощта на бъдни вечер пред къщата му спира огромен влак. Полярният експрес. Той закарва децата от техните къщи и ги транспортира до Северния полюс, където ще се срещнат с самия дядо Коледа. Качвайки се в уютната атмосфера на пълния с деца влак,
момчето преживява много приключения и се запознава с нови приятели. В крайна сметка те стигат Северния полюс. Дали момчето връща вярата си в Дядо Коледа и как, няма да издавам, за да е интересно на зрителите. Анимираният филм влиза в рекордите на Гинес от 2006 година като първият изцяло дигитално сниман филм. Ако не друго, може би ще ви напомни за вярата в Дядо Коледа, която за всеки от нас с течение на годините може би се е превърнала в нещо различно. Номер 5. Коледна песен. Това е една вечна класика с главно К на английският автор Чарлз Дикенс. Историята за алчния Чичо Ебенайзър Скрудж за пръв път е публикувана през 1843 година, на 19 декември, точно преди 180 години. И затова в днешния юбилеен ден реших да кача това видео. От тогава историята има множество адаптации през годините. В най-различни варианти. Едни анимирани, други игрални филми, с леки различия помежду си и всяка подходяща за своята аудитория. Някои дори смятат Полярният експрес, който беше на предишната позиция, като вариант на коледна песен, споделящ някои от нейните мотиви. Моето проучване показа, че най-добрият филм, ако искате да се запознаете с историята на Чичо Скрудж, е този от 1984 година. В историята се разказва, че освен алчен е и коравосърдечен тип, който не дава почивка дори на Коледа. В съня си бива посетен от 3 призрака. Призракът на отминалата Коледа, който връща Скрудж в самотното му детство, призракът на коледния подарък, който показва на Скрудж радостите и чудесата на Коледа, и призракът на коледното бъдеще. Какво точно му показват и как променят вижданията му, оставам на вас да разберете. Номер 4. Това е Прекрасен живот. Още един превърнал се в класика филм. Базиран е на разказа Най-великия подарък, който разказ от своя страна е базиран на повестта на Чарлз Дикенс Коледна песен. Отново се споменава прословутата коледна песен като първоизточник на тези невероятни истории. Но с какво този филм превъзхожда останалите и е смятан за един от 100-те най-велики американски филми и взема първо място за най-вдъхновяващ филм на всички времена, със сигурност това е неговата емоция, която няма как да ви пресъздам с думи. Емоцията на човек, готов да сложи край на живота си, който осъзнава в последствие, макар и с помощта на своя ангел-пазител, че всъщност има един прекрасен живот и той е нужен на света около него. Не искам да издавам повече за тази черно-бяла класика, но фактът, че е признат от милиони хора по света и оставя мнозина просълзени, вдъхновени и едновременно с това щастливи, говори защо трябва да го гледате. Номер 3. Как Гринч открадна Коледа. Този е напълно възможно да сте го гледали или поне виждали някога някъде главния герой. Все пак образа му е доста запомнящ се. Фантастичната комедия е адаптация на детската книга на доктор Сюс от 1957 година, носеща същото име. Преди този филм има и анимационен такъв от 1966 година. Любимият Джим Кери влиза в ролята на зеления мизантроп Гринч, който живее в пещера на планина и мрази освен хората и всички празници и празненства. Разказвачът разказва в стихотворна форма и за тези, които знаят английски, бих препоръчал да гледат оригинала. Гринч е абсолютен антипод на добрия Дядо Коледа, който носи подаръци. Вместо това той обикаля къщите и взима всичките подаръци на хората. Но за да е пълна картинката, не се ограничава само до това. Взима каквото може със себе си. Дори и семейната котка. Натоварил всичко в огромен чувал, го носи на върха на своята планина. Какво прави с тези подаръци ли? Ако не знаете, ще оставя на вас да разберете и да видите дали Гринч успешно краде Коледа. Филмът има и нова адаптация от 2018 година, но Джим Кери си е Джим Кери и аз лично ви препоръчвам версията от 2000 година. Номер 2. Елф. Някога чудили ли сте се какво да израснеш във вълшебния свят на Дядо Коледа, Северния полюс? За елфът Бъди това е самата реалност. Само дето Бъди не е елф, а човек. Докато е бебе в сиропиталище, влиза в чувала на Дядо Коледа, привлечен от плюшено мече. Така попада на Северния полюс, в работилницата на Дядо Коледа и елфите му. Бива отгледан от татко елф и дълги години не осъзнава, че е различен от тях. Докато един ден не чува, че е осиновен, заминава да търси биологичния си баща. Пътешествието му е пълно с забавни моменти и ви обещавам, че няма да ви разочарова, ако го гледате. На нетипичното му и за мнозина смятано за идиотско поведение в големия град ще се засмеят дори всички онези, които са прекалено готини да гледат глупави коледни филми. Със сигурност на мен филмът ми хареса, докато го гледах сам. А би било още по-забавно да се съберете цялото семейство и да го гледате заедно, докато проследявате как главният герой намира пътя към своето семейство. Преди да обявя първото място, искам да включа нетипично попълнение извън класацията. Всъщност, вие кажете дали е за тук. Умирай трудно. Да, не звучи някак коледно, но има дългогодишен дебат дали това е коледен филм или не. Това е екшън с елементи на комедия, развиващ се на коледно парти. Дали все пак се води екшън, който случайно има на заден фон коледни нотки, или е истинска коледна класика, кажете вие. И номер 1.
Накарах семейството си да изчезне. Естествено, повечето очаквахте Сам вкъщи. Особено за България, тази класика на 90-те е изключително популярна. Най-известният коледен филм тук, но и не само тук. Понякога го дават дори във време коренно различно от Коледа. Не вярвам да има много хора сред вас, зрителите, които не са го гледали, но ако случайно не сте, сигурен съм, че тези дни ще го дават пак по някоя телевизия и не го пропускайте. Накратко се разказва за най-малкото от 5 деца на семейство Макалистър, Кевин, който си пожелава родителите му да изчезнат, защото му е мръзнало да правят забележки само на него. Семейството заминава за Франция за празниците, но става така, че малкият бива забравен, а в същото време двама бандити обират къщите в околието. Малкият Кевин трябва да брани своя дом на всяка цена. Този филм е забележителен и се превръща в поредица от общо 4 филма след рекордните си приходи от над 450 милиона долара. Но Коледа не е само празник на подаръците, елхите и снежните човеци. Това е и духовен празник. Рождество Христово, отбелязващ раждането на Исус Христос. Затова празникът е наречен и най-светлият, както и най-доброто време на годината. Повод да се съберем с нашите семейства и да отделим време на тези, които обичаме. В тази връзка ще споделя и филмът, който е смятан за най-добрият за раждането на Исус. Това е историята на Рождество Христово от 2006 година. Именно той е подходящ за тези, които ще наблегнат на чистата традиция на празника. Пожелавам ви да си прекарате празниците заедно в мир и любов.